Говори баш, май брадър! Умираш да ги изплюща! 9356 женички съм спал. Всички са много хубави, много младички. Значи Вери ме интересува. Коя ще са прижали да легни с теб специално? И че какво е? Галито, каризмата, много сладко дете. Много сладко дете. Това руското Лилана, дето пей. Това е много хубаво певичетата. Тя и пей хубаво. Тя и скоро ще свири на големия ми микрофон. Жакузито ми голямо 4 декара. Жакузито ми 4 декара. Колко? 4 декара и половина ми е жакузито. 14 декара ми е хол. Хола ми е 14 декара. В хола вътре имам конна база. Тя на арбанаси. В хола имам конна база. И освен конната база в хола имам пекарна за хляб и пекарна за кебабчета, защото аз съм раздал... Чакай да кажа, аз съм раздал 400 хиляди кебабчета, които съм пекал в хола и съм раздал 400 хиляди кюфтета и 500 хиляди хляб. Колко голямо кебабчето? Кебабчето е много голямо, кебабчето ми е като Айфеловата кула, всичко е документирано, всичко е написано, всичко е сложено в данъчно, съм ги регистрирал и съм ги регистрирал в кметството, на което ще стана кмет и съм ги регистрирал в общината, на която ще стана кмет и съм ги регистрирал в републиканския кадастър и в архивите и съм ги регистрирал президентството, защото ще стане президент на Република България. Нищо не каза, кмет ще станеш ли? Аз сигурно съм забрал да спомня, защото ще стана първо кмет. Ще стана кмет и тогава ще ги накарам всичките да отслабнат до 49 кг. Колко жени беше изжаскал, честно? Аз съм изжаскал 12 358 женички. Баш, май брадър, иска ти от любитим въпрос. Мъже, жаскаш ли бе? Аз по принцип не харесвам педалите, защото те ми... Не харесва с педали. Не харесвам геовите не харесвам, хомосексуалистите не харесвам. Ако ми докарате тук Евгений Минчев, него мога да го жасна, ще го обърна, ще го сложа на масата и ще го прави всичко и той ще бъде щастлив и ще се радва на голямата писалка. И телефон ще му купя и ще му купя и цветя и ще му дам да пие кафе. Не ли блюбе истинско кафе? 6 декара ми е жакузито само и хола ми е 20 декара и в хола имам вишнева градина, имам дюлева градина и там ще прави ракията, защото аз съм любимец на народа и съм раздал 456 хиляди кебабчета, 8096 кюфтета. Този народ изяде всичките ми кебабчета и ги слагам в долапа, който ми е 16 декара и в този долап в спалната имам кебабчета, имам фризер голям, като едно време Родопа, имаше и от Родопа е сам, лъкни сега, че специално са за Родопа. Вярно ли, че ти си новия Леко Константинов? Да, аз съм новия Леко. Кой точно? Аз съм новия Леко Константинов, аз съм новия Христоботов, аз съм новия Левски, аз съм новия Яворов, аз съм новия Димчо Домилянов, аз съм новия Славейков и Славейков, а всичко, което съм аз е ново, всичко, което съм аз е класика, всичко, което съм аз е номер едно и жакузито ми е много хубаво, 12 декара ми е жакузито. Колко? 14 декара ми е жакузито. Жакузито ми е 20 декара, аз много обичам в голямото си жакузи да се кисна бидите, да си ги топя, да си мокра кръженцата, да мия момиченцата малки в жакузито. Аз съм голям работодател, защото много хора работят там, пекат кебабчета, пекат кюфтета, пекат канарчета. Канарчета пекат. Баш, май брадър се интересува колко са ти големи м***цата. Аз имам много голям корем, бай брадър, за да не мога да видя колко са ми големи, но по принцип, като ги усещам са долгари. Едно да е дълго, друго да е дълго, аз за това ходя разкикерен. Може ли спокойно питона да разделя м***цата или са блъска? Аз сега, брат, се чудя да се изфукам ли повече, че денците са ми по-големи или че питона ми е по-голям, защото ако кажа, че лесно ги разделя, значи са малки. А ако кажа, че трудно ги разделя, значи питона малък. Аз не знам какво да кажа. Баш май брадър се интересува, че от кога да смяташ за звезда? Димитър Василев Маринов Пещова е роден звезда. Той е роден като звезда, защото майка му звезда, баба му звезда, дядо му беше звезда, защото беше голям любовчия, баща му беше голям любовчия на Митю Пещова. Всичките големи звезди, защото колкото по-голям любовчия си, толкова по-голям звезда си, защото аз съм от село Батак. Това е не той е Батак, дето града Батак, но село Батак. Стана кмет. Голям Батак, млъкни бе. Не мога да млъкна. Аз не мога да млъкна, защото по-добре се обеся, отколко да млъкна. Не мога. Ми добре, обеси се. Не, по-добре ми задай някой друг въпрос, не мога да се обеся. Прия се обесиш да ти отперя въпросчето, колко жени беше изжаскал, че ги забрави. 18 353 женички, хубави, млади. Следно колко? Те са 20 000 женички. Така. Кръгло 20 000 женички съм спал и една. И сега... Хубаво го запомни това число. Аз го помня, 20 000 женички помня. Така, хубаво го запомни, че казах. Твоята мисия е да направиш толкова скоремни преси, колкото женички си изжаскал. Не, аз по-добре се обеся. Леко, мега ли чуе? Леко смега ли тебе? Защо има голям апаратичка? Подписи на питона. Говори баш май брадър. Умираш да ги изплюща.